Яш бой, тъпа камера. О, даже оцели него. Да, в неподходящия квартал сме. Майко ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Hello Neighbor. Hello Neighbor. Предния път се случиха някои изключително зловещи неща в тази игра. Предстои да бъдем изплашени до смърт отново. На този път разбрах едно нещо. Как да гличнем самата игра. И сега ще ви покажа. Всичко, от което имаме нужда, е един стол, който е ето тук, и кош за буклук. Кош за буклук е ето там, така че ще трябва да сникнем малко. Ще трябва да се сникнем ето тук пред съседа. Надявам се той да не е в близост. До самата къща и бум. Ето вече, опа. Не, това не ни трябваше, майко мил. Трябваше не ето това, да. Имаме кош, имаме и стол. И сега, всичко, което правим е да сложим стола ето така. Сериозно! Не! Мизерен стол! Как успях да си хвърля стола? Та, всичко, което правим е... Ще спреш ли? Не, това е по-трудно, отколкото предполагах да сложим стол. Аха, ето вече имаме стол. Сега всичко, което трябва да направим е да се качим ето тук на... Самия стол, леле майко, тази игра, аз ви казвам, тази игра, спре бе стол! Бум! Ето вече си имаме стол и всичко, което трябва да направим е да дойдем ето тук, да кликнем, да сложим самия... Моля! Какво случи току-що? Глича не се прави така. Всичко, от което имаме нужда, е да спамим Space, докато сме кликнали на самия стол. Но видяхте, че не винаги става и в момента не знае къде ме е самия кош. Ако мога да си сложа стола, ще бъда много благодарен. Ето го и коша, супер, намерихме кош, намерихме всичко. И мисля, че ориентацията на самия стол има значение, да ако сложим самия стол с облегалката на... Опа. С облегалката насочена към къщата, трябва да имаме по-добър ефект. Не знае всъщност, но всъщност нека да излезем на самата улица. Спри да мяташ стола! Сега, трябва да се наместим хубаво по средата, клякаме, слагаме коша и... Се случва буквално нищо. Защото не направих глича точно както трябва. В момента спамим Space, спамим Space, вдигаме се, о! What? Прелетяхме на нашата къща. О, това е нещо ново, което не бях забелязал. Ха, крадете столовете, говедо. Добре, мисля, че не ме усети. Сега... Трябва просто да се изнесе тук, към моята къща, на безопасно разстояние, примерно е така. Да сложа гадния стол, без да го мятам на 2 км. Дами и господа, току-що успях най-после, след 1 милион опита, да успеят да се преземеят тук. Ако и вие имате същия проблем, аз направих следното. Просто се заселих от другата врата, ето там. Заселих се, скочих ето тук и се озовах ето тук, в момента. На това малко ръбче. И ако погледаме тук, има какво? Има ключ. И аз какво имам? Имам магнит. И ако направим така, бум. Вече имаме още един ключ. Дами и господа, това явно... Е, ключът, който ни беше нужен, за да отворим ето тази врата тук. Майко ми, опа! Да, в неподходящия квартал сме. Майко ми, не! Девет, това мисля, че ми беше третия опит. Тоест, да, съседа ме хвана с трети път и от тук нещата започват да стават много, много сложни. И трудни, най-вече. Та сега, ако направя ето тук така, мога да си уловя и ето този ключ. Вече имаме двата ключа, имаме фенер, имаме и магнит. Мисля, че имаме всичко, което имаме нужда, за да превъртим играта. Сега, може най-после да започнем да експлорваме горните нива на самата къща. Погледнете от това нещо. Това е гигантски вал, в смисъл то се върти от нещо. Леле майко. Евентуално ще стигнем и до него. Но сега, ще направя една кратка рекламна пауза, да се промъхна на втория етаж. Окей, дами и господа, вече се намираме тук на втория етаж и мисля, че взех всичко необходимо със себе си. Имам двата ключа, имам магнит, имам фенер. Сега, нека ви за какво става въпрос е тук.
Тази врата изглежда, че е заключена. Мога ли да я отключа по някакъв начин? Оп, така не ставаха работите. Ами, предполагам, този катинар ще мога да отключа в такъв случай. Не, и този не става. Моля. Задния ключ действа. Отворихме тази врата. Какво има тук? Картини, а? Добре, тук мога ли светна всъщност? Що не мога да светна? О, демет! What? Това е много крипи място. Уау! Той има решетки навсякъде за... в това... не, къщата си. Леле, майко! Тук през ключалката, какво може да видим? Може да видим вана. Аха, тук има баня. Която всъщност се отваря. Уау! Няма нищо, кой знае какво тук. Няма работи, които може да намерим. Окей, ами тук. Нека да видим какво се крие тук. Всъщност, да проверим чекмеджетата. Сега в момента търсим реално самата карта, която не е нужна, за да отключим тайната врата. И... защо всяка втора картина една гадния алмазен език в комбинация с мустак? И тук даже има картина на своя собствен мустак. Майко ми... чакай малко, чакай малко. Врата? Врата. What? What? Моля... What? Какво се случва? Та... сега, как може да отворим това нещо, тази врата? Та, тук има... нещо, което стига до някъде. Реално, ако отворя това нещо... би трябвало да се отвори. Ето тази решетка, не? Не! Мамка, но това не трябва да се случва. Сега ще има камера навсякъде, нали? Добре, тази е щупена. Стига, бе! Стига, бе! Шибаняк. В момента му спрях тока, защото, ако виждате, ето там, има камера. Зад тази врата се появи още една камера. И в момента трябва да съм изключително тих. О, не! Мамка му. Това беше... клъч. Това беше много... страшно. Пак ли бе, пак ли бе? Не бе. Та, вече играта е адски трудна за преминаване. Вече играта е адски трудна за минаване, защото... той ме хвана може би 6 пъти, сложи камера навсякъде и аз ги чувствителен, вече се спомня на 1 милион различни места. Окей, в момента успя да се промъкне ето тук. И искам да видя за какво е втория ключ, предполагам за ето тук. О да. Определено е за ето тук. А знаете ли какво е по-странното? Че в момента съм спрял тока в къщата му и се чува телевизор. Чуват се гласове по-точно. What? Какво е това? What? Това е нещо странно. Кой трябва да прави това? What? Тази стая изглежда много странно и тук отдолу какво има? Знаете ли какво има тук долу? Това е другата страна на стаята, в която бяхме ние. Аха, и тук е подпрена със стол, ясно. Сега ако махна този стол, ще може да използваме ето тази врата, което е супер. Но тук виждаме, че има още две врати. Едната ето тази, която се отваря и тук цари хаос. И това е другата врата, която не знам на къде води, но сега ще разберем. Нека вземем този стол, да го преместим от пътя.
И тази врата води на къде? Аха, е към тази стая с другата врата. Хвана се на собствения си капан, идиот! Знаете ли какво? Аз мисля, че никога не съм бил в ето тази стая. Тук имах диван, имах телевизор, имам нещо странно, някакъв блоклук. И дистанционно. Натисна нещо тук. Вече му привлякохме вниманието. Надявам се да отиде да провери какво става там. През това време аз ще прибягам по пъти към стълбите и ще се кача право нагоре. Зарим какво става там. Предполагам за онова нещо, за онази рампа трябва да е пуснат тока. Или всъщност, може би трябва да е пуснат и онзи генератор. Сега ще проверим. Говоря за генератор, който се намира ето тук. Ако го натиснем, бум. О-о! Откъде? Откъде идваш? Дем! Бързо се усети. Прибега от ето там, окей. Аз пък ще прибягам от ето тук. Ето така, така. И в момента се намирам тук, в тази интересна стая. И ако се въртим това нещо сега, какво става? Ти да видиш. Аха, значи това нещо се... мърда нагоре и надолу, ясно. Сега явно трябва да пребягам бързо до там. Нека пробваме. Прави така и... оу, дем, това е много бързо. По какъв друг начин мога да се добера до тази стая? What? Откъде? Почакайте малко. Какво се случи тук? Що? Смисъл, натиснах M на клавиатурата си. И излез това нещо. И играта ми замръзна. В момента не мога да натискам нищо. Абсолютно нищо. Какво подявалите? What? За пореден път чупих Hello Neighbor. Няма проблем. Вау, дами и господа, тук ще разбрах едно нещо. Да, рестартирах играта на цяло, тъй като преди малко крашна след онази полука с тайното чит меню. Но в момента се намирам ето тук на втория етаж. Какво да видя тук? Тук има тераса. Но в момента... ако може да излезем на тераста? Моля. Аха. В момента се намираме на тераста и тук има стълбища. Нека видим докъде водят те. Мога ли да се кача от... на тях по някакъв начин? Оп, така и предполагам после така. Ха. Да, мога. What? Вече скачаме нагоре по салата къща. Тези два ключа бяха напълно безполезни. По-точно златни единствено ме свърши работа, тъй като с него отворих там стайчките на втория етаж, за дрежетките и така. Но... тук имаме... тази железопътна линия, където продължава някъде нагоре и... оооо... какво има тук? Тук има нещо интересно, моля. Мисля, че ми трябват блокове. Стана ли ти хубаво, затворен си? Вау, знаете ли какво? Тук имаме един гигантски футюл, който може да използваме за именно това. Да... мисля, че вече би трябвало да мога да се кача на самото нещо. Стига да намеря с какво да щупя самия прозорец. Тук ще използваме тази кутия, защото другото нещо в мен е маста, която е пред моята къща. Тя е сравнително голям обект, така че искам да я запазя. Но мога да мина от ето тук. Така. Нагоре. И вече би трябвало да се озовем точно. Моля! Моля, откъде? Оттам отдолу ли с... what? Къде подявали се намерата? Вече би трябвало да имам достатъчно място, за да се кача. Не. Сега падна вътре маста, нали? Мамка му! Най-после успя да се озова ето тук. Проблемът е,
че аз не виждам защо съм дошъл от тук. Опа. О, ти да видиш. Защо съм бил дошъл тук. Ти да видиш. Вече имаме кози крак. Бум. Просто е така. Имаме и разни кешони, с които предполагам ще мога да изляза, ако ги наредя тук. Но, също така може да направим и ето така. Нали? Не мога да видя нищо от тези стени. Та, тук това е празно. Окей, значи нямаме работа на там, предполагам. Предполагам в такъв случай може да скочим от ето тук. И да бягаме към нашата къща. И да се надяваме тоя ганяр да ни остави на мира. Между другото, през цялото време той ме замяраше с буркани със лепило. Окей, а сега ще се върна ето тук, за да се взема прожектора. И... А, ето го прожектора. Вече си имаме прожектор, супер, взех си и прожектора. И сега може да отидем да вземем другото нещо, което ни остана, а именно сивия ключ. Който ни трябва за стаята, която се намира ето там някъде. За тази, която е на края на стълбите. И всъщност ще се взема и бинокъла, ако имам място. Имам една кутия, тя не мисля, че ще ми трябва. Ще вземем бинокъла. Супер, развах се и ето тук сега може да използваме това нещо. Да вземем ключа. Бум. Вече си имаме и ключ. И сега ако успея да скоча ето тук, както направих. Взо, какво ми става? В момента съм... В момента имам чувство, че днес, просто сега ще превъртим тази игра. Бум! Вече отключихме ето тази стая. Нека влезем. Този ключ не мисля, че ще ни трябва, но всъщност нека го вземем за секс, че. Вау, в далечината се чува нещо. В далечината се чува нещо. Нека махнем ето тези кутии и сега мога ли да направя нещо с това? Нека огледам малко с прожектора. Какво се случва тук сега? Има ли нещо тайно някъде? Гардероб, окей. Имаме си гардероб. Телевизор, ще го чупа този телевизор. Разни работи, тук има нещо, за което се отива къде. Никой не знае. Аха. Да, това е онази стаечка, която не можахме да отворим, да. А знаете ли какво? Не трябва да минаваме от там. Не, не, не. Това просто беше невъзможно. Питал го към 15 пъти, не. Абсолютно не, невъзможно. Но, питах алтернативния път, който беше да минем през този прозорец тук и знаете ли какво? Взе, че стана и в момента се намираме до ето този гигантски въртящ се вал. Който явно задвижва самата... Който явно бива задвижен от самата вятърна мелница. И... Какво да видя? 3 златни ябълки. Но... Не съм разглеждал какво има насам... Майко ми... Защо има... На прозорце на тавана. Окей. Интересно. Нещо друго странно има ли тук? Сериозно. Паркур. В играта с най-смотените джъмп механики. Аааа, мамка му! Това е идиотщина. Това е чиста идиотщина. Аз не зная как поделите мога да мина това ниво. Знаете ли какво? Качих се горе по онази стълба и нямаше нищо. Идвам тук в тази стаечка и какво да видя? Бум! Ето я картата. Най-после. В момента имаме и картата, и козия крак. Това значи, че би трябвало да може да отворим вратата, която се намира долу. Стига да ме няма гадния съсед, за когото сега ще проверим и не, не мисля, че го виждам. Има камери, окей, трябва да действаме бързо. Чум, бурканите слепило. Това ме оплаши наистина, майко мил. Шибаняк. Добре, това не мисля, че ще ми трябва. Трябва ми нещо солидно, за да хвърля по онази камера. Например, като този капак или не. Дека направо да вземем целия кош. Ла тука, мац, пис, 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 пис.
Ела, вземи това. Окей, взех и двете неща, което е важно. И сега това, тапанар. Успях да таковам, нали? Окей. Исках поне да отключа. Но не успях да направи това, мамка. Знаете ли какво сега ще го направя? Оп! Отключено е! О! Летящи кашони! Майко мила! Тежки неща се случват. Тежковица, пълна тежковица. Я... Как... Момент, какво пишеш на този тиган? Моля да го обърна. Ако го засиля по-силно... Ако го засиля така... Нещо пишеш върху този тиган. Your... Май не е нищо интересно. Добре, в момента трябва да изчекаме тая гетина да се пребере някъде. Отстраним камерата и съответно да махнем всички болт, така ли, пирони от самата дъска и би трябвало да сме готови. Яш бой! Тъпа камера! О, даже оцели него! О, дем! Какъв съм точен, а? Предвидих траекторията на тигана. Няма никой! В момента е нашият момент. Време! Време е да разберем какво има в тази гадната стая. Сериозно. Йес! Аз че го няма. Да махаме всички пирони! Всички пирони! О, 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 о! What? А... What? Кво? Защо плачеш? Why you cry, my friend? Защо плачеш? Why you cry? Don't worry. Oh. What? Това ли беше всичко? What? Само се доближи него и... Hello, neighborgame.com. Окей, дами и господа, това ще бъде всичко от този епизод на Hello, Neighbor. Днес приключихме Alpha 3 на играта, която беше една изключително интересна Alpha. Остават още много загадки в къщата на нашия съсед, които ние скоро време ще разгадаем. И в момента в бекграунда да чувате котка, която се опитва да се пъхне в торба. Но да ви ги спомня, това ще бъде всичко от днешния епизод на Hello Neighbor. Не забравяйте да запалите лайк бутона и за вас. Ще се видим следващия път. Чао!